Българската национална телевизия представя серийния анимационен филм «Легендата за Снежанка». Избягала от омразата на мащехата си, която дори направи опит да я убие, Снежанка най-после намира своя късмет в гората. Младата принцеса с радост е приета в семейството на джуджетата. Те бързо се привързват взаимно. В гората принцесата преживява щастливи дни, но неочакваното дебне в тъмнината. Един ден загуби украшението, което Ричард ти даде. За щастие, Пик, катеричката, намери украшението в гората и Снежанка отново се усмихва. Тя обича принц Ричард, който много й липсва. Среща под звездите. Хайде, приятели, да вървим. Време е. Къде е Джоли? Джоли! Ще проверя дали е в къщата. Джоли, къде си? Побързай, всички те чакат. Не е вътре. Къде ли е? Май вече е в гората. Не се притеснявай, ще го простра вместо теб. Не, не, няма нужда, Снежанки. Не, не. Дай на мен, дай ми го. Дай ми го, Джоли. Пак си намокрил чаршафа, никога няма да пораснеш. Остави го, все някога ще престане. Да вървим на работа. Много време загубихме. Аз съм готов. Хайде да вървим. Тръгваме. Голям шегаджия. Хубав ден, Снежанки. Спорна работа. Пик, и ти ли отиваш с тях? Пик, напомняш ми за приятелите ми Милк, Покет и Куку. Имах много добри животинки. Милк, кученце, което обича мляко. Покет, малко бяло коте. И Куку, горголица, която нежно гука. Скъпи приятели са ми от детинство. Питам се къде ли са в момента и дали са добре, Пик. Маниче, толкова много ми липсват. Трите животинки избягаха от двореца.
И сега търсят любимата си стопанка, Снежанка. Милк и Покет се справят, макар да са уморени и гладни. Но Куко е с ранено крило и не може да лети. Снежанке, гладен съм. Какво си ни приготвила днес? Къде е тя? Снежанке! Няма я и горе. Снежанке, тук ли си? Мъкни! Ти не си Снежанка. Снежанка изчезнала. Снежанка изчезнала! Нося лоша новина, приятели! Снежанка изчезнала! Удари ли се, Джоли? Познавам този глас. Извинявай, ти закъсня. Аз знаех, че сте гладни. Затова дойдох тук. Пик ме доведе насам. Джоли, какво искаш да ни кажеш? Говори! Ами, на път за вкъщи спрях да погледам цветята на поляната и без да искам закъснях. Това е за теб. Наистина ли? Четирилистна детелина. Чудесен подарък. Ще ти донесе късмет, убеден съм. Четирите листенца символизират обичани същества. Милк, Покет, Куку. А това е Ричард. Ричард ли ти даде украшението, което носиш? Да. Снежанка се натъжава. Липсва и Ричард и помни обещанието му от последния път, когато бяха заедно. Обеща да ми пише при първа възможност. Писмо ли? Сигурна съм, че вече е в двореца. Толкова искам четиримата да са при мен.
Боже! Ужас! Какъв ужас! Ужас! Пак ли ти? Какво има сега, Маричък? Ужасно е! Не вярвам на очите си! Какво толкова страховито се случи този път? Ти дори не знаеш значението на думата. Не преувеличавам този път! Наистина! Повярвайте ми! Да не искаш да кажеш, че езерото е пресъхнало, Джоли? Не! По-лошо е! Бос, отидох на езерото за вода. Джоли, кажи, какво видя? Видях едър мъж, висок като планина, с огромна брада и страшен на вид. Имаше и меч. Повярвайте ми, трябва да ми повярвате. Ясно. Разтревожиха се, че има непознат при езерото. Особено след като Снежанка беше принудена да напусне двореца. Може да е тук за Снежанка? Щом е великан, ще се захвана с него лично. Да, Голди. Ще го прогониш с хитрост и изобретателност. Не се тревожи, принцесо. Ще те защитим. Гурме? Да? Заведи Снежанка вкъщи, веднага. Разчитай на мен. Ще се погрижа за принцесата. Ако го срещна, съм въоръжен. Ей, защо се смееш? Как ще се защитиш с морков в ръка? Млъкни, маничък. Не се бъркай, ще се справя. Хайде, да вървим. Бързо, няма време за губене. Няма го. Няма го и тук. Той беше тук преди няколко минути. Я вижте! Човешки стъпки без никакво съмнение. Три пъти по-големи от моята. Да проследим на къде водят. Не виждам нищо. Къде ли е? Я виж. Дай, птиче перо. Май да, но за пръв път виждам такова. Може да има криле и да отлетял горе в небето. Виждаш ли нещо там? Да, бос. Виждам човек до мината. Бързо, няма време. Ей, не тръгвайте без мен! Чакайте, чувам стъпки. Да се скрием бързо някъде. Това е той!
Трябва да защитим принцесата. Ще държим великана далеч от къщурката на всяка цена. Ясно ли е? Да вървим. Хайде, момчета! Той е тук! Добре. Хайде, действайте! Не продължавайте напред. Върнете се веднага. Махайте се. Вървете се или ще ви убием. Много вкусно. Покет? Чули? Гурме чули? Те са. Сигурна съм. Принцесо, спри! Върни се! Спри! Защо напускаш къщата? Чакай ме! Снежанке! Какво правиш тук? Вече няма страшно. Ние изгонихме великана. Няма да се върне. Сансон, ти ли си? Снежанке. Мислих, че сънувам, но наистина сте вие. Милк, Покет, Куку. Благодарение на Сансон съм жива. Когато напуснах двореца и влязох в гората, ме нападна мечка. Изплаших се страшно много и избягах. Сансон се появи веднага. Спаси ме! Не изпълни заповедта на кралицата. Оставих го при мечката, а аз избягах много далеч. Благодаря, че се погрижи за приятелите ми. Извинявай, че бяхме подозрителни, но всичко е наред. Извадихме късмет. Ти си виновен. Ще тръгвам. Желаем ти късмет и пак да се видим, Сансон. Принцесо, радвам се, че се усмихваш и че си в добри ръце. Пази се. Сансон, чакай! Да знаеш дали е пристигнало писмо в двореца за мен? Май не. Обеща да ми пише. Писмо? Сетих се. Извинете, сър. Това ли е пътят за двореца на принцеса Снежанка? Да, търсеше двореца. Писмото! Носила писмото на Ричард. Колко ми е хубаво. Няма по-красива жена от мен на света. До скъпата ми принцеса Снежанка, подпис Ричард. Ако можех, щях да го изпратя в отвъдното при Снежанка или Фада, където е сега. Довиждане, принцесо, пази се, гледай да не те намерят.
Не се тревожи, Сансон, ще се пазя. Довиждане! Сансон, до скоро! Довиждане, Сансон! Благодарение на Сансон, принцесата пак е с любимите си животинки. Джуджетата също са неизменно до нея. Но щастието й не е пълно. Дълбоко в сърцето си усеща липсата на Ричард. Но един ден, може би, ще го срещна отново и радостта й ще е пълна. Гледахте епизод от серийния анимационен филм «Легендата за Снежанка», подготвен за излъчване от екип на Главна редакция Кино. Преводач – Ивайла Божанова. Редактор – Цонка Павлова. Тон режисьор – Елеонора Карагьозова. Режисьор на дублажа – Людмила Кръстева. И артистите – Мина Костова, Весела Хаджи Николова, Венета Зюмбюлева, Тодор Георгиев, Виктор Танев.